Здравейте! Отново, вече сме запомнети Пловдив, часа на спомените. И ще си припомняме стари клюки или стари светски новини. Казах от девек, които са включили по-рано, че като гледах шоуто на Цитиридис и си викам, бе, къде сме тръгнали ние да занимаваме с обществени проблеми, по-добре занимаваме с светски личности. И светски личности рядко каним, не си спомням. Даже така. За добро или за лошо, електронизацията, така най-общо казано на медиите, доведе до изкушението всяка медия, колкото е да е замислена като сериозна, или колкото и авторите да и са сериозни, да се изкуши да пуска нещо жълтичко, защото броячите, там в електрониката има, или как има брояче, показват, че това се харчи на пазара. На срещата на медиите, онзи ден в Свети Влас, която няколко пъти ви разказвам моменти от нея, и аз разказах това, което и тук съм разказал, как една сутрин нова телевизия започва така взрив от COVID-19, но по-голямата новина е, че Меси напуска Барселона. В БНТ Меси напуска Барселона, но Илиан, кой получил, не знам си какво. И там имаше човек отново, който вика, вижте сега какво. Аз прегледах същия ден гледаемостта в сайта и се оказва, че от епидемията се интересуват 5000 души, а от Меси 50 000 души. Въпреки, че Меси не е типична светска новина, но ако отворите и някои пловдивски сериозни медии, виждате как се изкушават да пуснат за сватбата на не знам си кой, за новите цици на Еди коя си, за новия любовник на... и така нататък, нали. Често казано ми става тъжно, защото това е компромис. В цял свят има жълти медии. Както казах, в някои страни, когато вестниците бяха основни, те си стоят там в единия край, всички знаят, че това са жълти медии, а в другия край стоят Financial Times и New York Times и не знам си какво. И човек си избира, ако иска жълта медия, ако иска сериозна медия, само че България с няколко изключения, говоря за популярните медии, всичко останало е карашък. Така, и да се върнем сега в миналото, когато нямаше жълтини, нямаше светски новини, нямаше нищо подобно и всичко се разпространяваше от ухо на ухо. И пак знаехме много неща, ето за тези най-популярни клюки от едно време и как са достигнали до нас, ми се иска като... не толкова като отдих или да печелим зрители, а да анализираме информационната среда във времената, когато част от информацията, може би по-важната, се разпространяваше по незнайни пътища. Онзи ден ви показах работническо дело, отново да ви го покажа, от 87-а година. Естествено, на първа страница не може да има нищо неофициално. И викам, я да видим на последна страница дали няма някаква светска новина. И на последна страница, където са по-леките новини, ето какво пише. Нова българо-съветска организация. Нов дом на българо-съветската дружба в Кюстендил. Проява на родолюбие. Телефонните постове се увеличават и една малко по-такава лежерна информация. Вчера във Варна бе открита сладкарница Ориент, в която ще има сладкиши, които никъде другаде не могат да се намерят. Това е единственото
което няма пряка връзка с партийната политика, въпреки че и тази сладкарница е сигурно се подчертава, че е плод на партийната и държавна политика. Та, айде сега с ваша помощ да помислим кои клюки ги знаехме всички, без да са написани никъде. Включително имаше и фалшиви новини, които пак се разпространяваха във въздуха. Първата фалшива новина, която си спомням, бях съвсем малък. Не знам кой друг си спомня, но тя наистина обиколи цяла България, че Христо Ботев бил жив. Помните ли го това? Много се разпространяваше. Аз бях толкова, но слушам големите. Христо Ботев бил жив и бил в Истанбул на 108 години с брада до кръста и бил докер. И вярваха хората, че Христо Ботев е жив. Така, иначе от какво ни интересуваше, което не можехме да открием във вестници и списания, разбира се, личния живот, първо на партийните ръководители, на популярните артисти и певци и като излезе телевизията и на някои телевизионни личности. Кой за кого е женен? А евентуално има ли любовница, има ли някакви специални отношения? И това се много ни... А също, кои са най-богатите хора в България? Обикаляше в един период усилено, но мисля, че беше фалшива новина, че в София на витрините на Американското посолство имало списък на най-богатите българи. Сега първо някой да каже, виждал ли е такъв списък, защото мисля, че по това време май бях вече студент и не съм го виждал. И цяла България говореше, че там били Георги Калоянчев, Коста Цонев, Николай Геуров. Ето хората как си ги подреждаха и не помня още кой, които имали примерно милиони. Не знам. В тези времена, разбира се, имаше десетина актьори и певци, които според мен печелиха добре. В един игрален филм се плащаше 4-5 хиляди лева, които бяха много пари за главна роля. Така, разбира се, много клюки бяха около сексуалната ориентация на някои известни българи за така наречения процес срещу педерастите. Също се говореше, знаеха са някои имена. Ало! Ало? Да. На въпрос е, имало ли е в американското момент? Намали. Американското посолство имало ли е списък на милионерите? Да, аз лично видях, защото се заинтересувах, имаше и списък Петко Дачев, един там юнак от биология, тук биотехника, да, да. Това беше с най-малко пари от показаните там членове на ЦК и т.н. Аз искам обаче малко да актуализирам жълтите новини към нашия окръг и да ти припомня, Евгений, срещата тъй нареченото първенешко шушукане. Така много хора знаеха нещо за него, тогава се обезглави тъй наречената партийна организация на Пловдив. И всички тук велможи понесаха някакви наказания за това, че се събраха в първи ред, поканени от председателя Теки и Сето и са си говорили за Тодор Живков нещо. А крайният резултат беше много интересен. Примерно директор Йорданов, мисля, че се казваше на КЦБ, също за пострада и го нямаше. Някъде и друга ни го преместиха за наказание и т.н. И КЦБ остана без директор повече от 2 години. По едно време Дража Вълчева, която дойде да замества вече от другаде тук ръководството,
се усети и попита как се развива КЦБ. Оказва се, че КЦБ започна и дръпна много напред, поради това, че няма кой сутрин да ги събира по 2 часа безсмислени приказки. Замесих директорите на бърза ръка си оправиха производството и излезва и една друга, която според мен е фалшива новина. Да, дайте да ги уволним тези директори и работа да тръгне. Благодаря. Така, този списък, не знам дали клюката ни беше по-ранни години, преди да изгрее Петко Данчев, а защо си мисля, че Петко Данчев влизаше в един също такъв жълт списък на незаконните деца на Тодор Живков, не знам. Както пък в Пловдив дълги години обикаля клюката, че мамин Колю е незаконен син на Фердинанд, както и мамина Ветка, неговата сестра. Тук много сме говорили, че и двамата са приличали на Фердинанд и ред други. Има косвени доказателства за някакъв си такъв благороднически происход, така че това бяха наистина големи клюки за незаконни деца. Това шушукани Първенецко също никъде един ред нямаше за него. Но целият град знаеше и се преразказваше в различни варианти. Аз знам историята от дъщерята на един от участниците, който поне така ми разказа дъщерята, викам, а поканили той изобщо не знаел. Става дума, че тогава шефа Първинец, как му беше името, на Текизисето, празнува някаква годишнина, кани стари другари, но те били свързани с времената на Червенков и с евентуална опозиция срещу Тодор Живков. И тогава клюката говореше, че Дража Вълчева, която искала да използва този случай, да разчисти някои стари кадри, била утърчала при Тодор Живков, докладвала му, не знам така ли стоят нещата, и той дал карт-бланш да ги разчисти. Наистина хората им истинали местата, макар че според това, което аз съм чувал, никаква политика не е имало, а само ядене и пиене. Като стана дума за Дража Вълчева, това е една от най-жълтите и разпространявани новини, които пък след 10 ноември сигурно 1 милион статии са излезли за евентуалната връзка между първия и другарката Вълчева. Че са били близки приятели е безспорно. Има жив пловдивчанин, се каня да го покана, който е присъствал, като подготвяш суфрата на Тодор Живков, който идвал тук и казва, идваше и Дража Вълчева. Пред мен го разказва скоро. И вика се, отдалечаваха, ама не зад храстите. Отиваха по-настрани на едно удялци край реката и си говориха. Така че, други хора, които са работили по това време в Кръжния комитет на партията, пък разказват, някъде го четах, че примерно обсъжда се в Окръжния комитет дали да поканим другаря Живков на откриването на не знам си кой цех, и измъж Дража Вълчева казва не, той на тази дата ще бъде в Съветския съюз примерно, и така демонстрираше, че знае плановите и живота на Тодор Живков в детайли. Иначе, така, разбира се, да си припомним, носиха си клюки за другаря Игнатов, съпруга на другарката Вълчева, който дали за да отреагира слуховите около забежките на съпругата му, се, така говореше клюката, се беше впуснал в гонитба на млади девойки ли. Божана Апостола в своята автобиографична книга Делнична Библия има описана една такава нейна среща с другаря Игнатов. Така, кои други? За другаря Панев нищо не съм чувал в интимен план. Може би е бил примерен съпруг.
Другаря Кочо Гиуров, там имаше някаква история с една певица, да, така съм чувал, да ни казвам името. Също клюките бяха кой, къде живее, как е обзаведен и така нататък. Една от първите клюки за, на по-високо ниво, която си спомням като детенце, че на една леля нейния вуйчо, пък не знам си, пристрират се, били приятели с Антон Югов, когато той бил тук с жена си, чучуно работници, и били поканени у Антон Югов, още когато беше така на министър-председател, нали? Той мисля, че беше кратко време. И естествено, като са върнали, ги питали какво ви гостиха. И гощаването е било с кюфтета от пилешко месо. И всички, като чуха, цъкат. Кюфтета от пилешко месо, никой не ядеше тогава. Това беше някакво си гурме. И Антони Юговица, като поднесла на гостите кюфтета от пилешко месо, казала: ох, днес нищо специално нямам, извинявайте, че такава просто ядени. Те казали, след като кюфтета от пилешко са просто ядени, какво ли ядат? О, Югови! Иначе за Тодор Живков е известен, че той се е задоволявал с най-скромни ястия, като баница, кисело млеко и не знам си какво, няма. Нищо няма около негови кулинарни такива излишъци. Иначе, разбира се, се носиха клюки за пиршества. Какво е там сервирано, колко агнета. Разбира се, пак това минаваше през кой знае колко ръце, за да обиколи града. И си спомням, когато дойде Шахин, шахът на Иран, и суфрата беше в Тримонциум, в ресторанта са официалните лица, а в сладкарницата са придружаващите лица, охрана или обратното, не знам. И един човек от охраната разказал на сестра си, па тя разказала на ученайка си, па тя на сина си, и той ми разказва, че имало една голяма чига в средата, защото Шахин Шах сирно не яде свинско, и една голяма торта във формата на Джумая Джамия. И ето кой пък се е сетил и е измислил като Джумаята Джамия, като символ на дружбата между двете религии. И това, което си спомням от този разказ, че официалните лица боцнали по-малко и си тръгнали, след което от другата зала нахлули там ченгета, шофьори, не знам какво с турбите, и поприбрали, умели масата в турбички за вкъщи. Опитайте пак. Така, друго. Разбира се. Еди. Извинявайте. Сега, значи, казахме, как да ги наречем, звездните двойки бяха Иван Славков и Людмила. Много интересно, че първият мъж на Людмила, който изглежда малко съживели, нали, той духна, така да се каже, заряза царското семейство. За него почти не се говореше, нямаше информация. Но Иван Славков, скоро говорихме, беше една от популярните, много популярните личности, известен като Зета. Аз си спомням, архитект Маринов, он вчера ли припомни за младата художествено-творческа интелигенция, която се организира в 70-я коя година, помня, в залата на ЦДНА. И аз като млад кинокритик, там в един клуб бях, и аз бях поканен като учредител, и срещам там един печен журналист, и той, и му викам, кого ще избирам, и трябва да изберем за първ път председател. Викам, и как кой?
И казета на Тодор Живков. Аз за пръв път чух, че Людмила се оженила. Той тогава, Иван Славков, не знам дали ни беше още журналист в работническо дело, та тогава му чух името. Всички го знаеха, разбира се. Ало! Ало! Абе, аз се чуда какъв така журналист е бил той, като Иван Славков завърши МЕИ-то. Той е машинен инженер. Или електроинженер, мисля, че беше, но завърши МЕИ-то. Аз спомня много добре. Обаче, човека, като слезе в тази игра да се ожени за Людмила Живкова, защото тя не беше красавица, аз не знам кой ще я хареса, ама, виж, това голям гювеч всъщност. Обаче той сега е последно и въобще, и аз не знам как е представил България, но той си беше един голям алкохолик. Той имаше някакъв вид за него, дето казал, за при много важни случаи той е взимал, казал, това е по-важно да пием по едно уиски, айде, да. Ще пия, вика, по едно уиски и така. Но, какво да кажа друго за Иван Славков? Той представляваше България в много страни. Много страни, насякъде с той постоянно пиян, постоянно, перманентно пиян, той, деца казва, злепоставаше насякъде спортната общественост. И какво да го хвалим? Това не е за хвалене, това е просто за оплакване. Тодор Живков има един друг случай, пак е интересен, като отишъл в Асеновград на откриване на новата желязна линия ли, там гара ли, какво откриха в Асеновград, той отива там и казва, какво ще обядвате господин Живков, защото се падал обяд. И той казал, кебапчета. И те му носят тройка кебапчета, специално приготвени за него. Значи, кажете ми, как биха могли да се приготвят кебапчета за Тодор Живков? Вие как мислите? И обаче той казал, не, носят му тройка кебапчета, той казал, не, казва, по едно ми носете. Защо? Ами защото да бъдат топли, защото докато аз изяждам едното, другите две ще изтинат, а пък да не говорим, второто, ай, както е, ама третото ще бъде напълно изтинало. И не може да се едат така кебапчета, трябва по едно да му носят и зима и почне да му носят по едно. Да знаеш как се едат кебапчета, по едно. Добре, не бях чувал, че е Тодор Живков да е кебапчета, но има логика. Като си има предвид, че е сигурно бил там обеда, не е бил набързо, амам. И трябва да са топли, защото студеното кебапче нищо не струва, знае ли другаря Живко. Сега, не бих казал, че доколкото съм виждал Иван Славков, че е бил перманентно пиян, искам да ви кажа, от собствено наблюдение, той беше супер издръжлив човек. По някакво съвпадение, една седмица с него, как да кажа, сме спали в една почивна станция на Пампорово. Той в големия апартамент, ни в стаичка, две семейства с колко деца в една стая или малко по-голяма стая. Но вечер бяхме, той имаше един бар. Ние на едната маса, той на другата маса. Той си беше донесъл от София кашони с уиски. И всяка вечер пиеше сериозно. Сутринта ние отиваме на закуска в 7:30. Или не знам, или там някъде. Той вече е закусил, след като вечерта ние си тръгваме в 12 часа, той остава да пие. В 7 часа той беше закусил и отишъл да кара ски. И всички се очудваха на тази невероятна издръжливост за 4 часа. Да се наспиш, да ти мине опиянението и най-страдаха хората около него. Имаш нещо като пажове или шутове, които трябваше и те с него да стават рано, а те бяха хора не в такава форма. И виждал съм го, разбира се, и доста пинал, но не бих казал, че е бил перманентно пиян. Може би по-късните години вече да се пропи. Живота на Иван Славков също беше тема на обсъждане. Другата звездна двойка, разбира се, бяха Лили Иванова и Янчо Таков. И много се обсъждаха.
Въпреки че някъде да е писало, да са ги показвали. И сега това, което се разпространяваше, че Янчо Таков е играе комар и дърпа от парите на Лили Иванова. И зад гърба и викал моята баба. Е, това съм знам. И веднъж е бил оставил бележка, ще се върна, остави ми пари, нещо, такива работи. Иначе имах една позната балерина, хубава, която играеше в някакъв бар на хотел, танцуваше и казва на една маса, седнали Иван Славков и Янчо Таков и ми поканиха на масата и почнаха така да ме охажват нещо. И Иван Славков рекал, моето момиче, аз не съм интересния. И Янчо е богатия, да знаеш. Ако търсиш пари, обаче тя каза, не бяха нито нахални, разделихме се, никакви ни предишни предложения. Ето това знам аз от нощния живот по софийските барове. Ало! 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 Да! Забравихме да изпуснахме да кажем много важно нещо, че тези хора винаги караха пияни. Много често караха автомобил пияни. Те, от управляващите. И аз, доколкото знам, не знам, мисля, че Иван Славков е блъснал там, някакви катастрофи е направил. Той, нали, две ли колко, защото е карал пиян. И никой нищо не им правише. Никой нищо не им правише. И нарушаваха всякакви правила. Също знам много добре за Гунди и за Котков, че и те са карали пияни, когато са катастрофирали и загинали. Бога да ги прости. До чуване. Добре. Сега Гунди и Котков, разбира се, появи се в кратко съобщение, но се завъртяха и много подобни сега слухови или какво, че са били пияни. Имаше определена категория българи, но тя и сега има и още по-голяма, които карат пияни, защото, както казва един мой познат, аз съм си платил на когото трябва. Предварително. Да си мисля, че Тодор Диев също беше блъснал човек. Тези тогава нямаше на първо място в новините катастрофи. Аз съм ви казвал, че към 99-та и 2000-та година, когато още БНТ беше единствена телевизия, нямаше катастрофи. Освен нещо, не знам какво. Първа новина – Народното събрание, втора новина – президента, трета новина – Министерския съвет. Така се подреждаха новините, телевизионните до 2000-та година. Ако и говорим за демокрацията. Ало? Ало? Да. Извинявам се, Евгений, но не мога ли да подминеме една жълта с кавички новина от културния така, живот на Пловдив, гостуването на Ренато Котузо, известен италиански художник, член на италианската компартия и много уважаван в България. Тогава, миналата седмица, всъщност пуснаха филм на моята рода, който си казва с дух и материя, и затова така искам да си спомняме с умиление за нашите много известни художници и Начо културата, които лапнаха бъдицата на скулптора Сашо Еди. Кой си в този филм го пише и ако искаш ти го донеса, те обещаят Чавдар да го даде. Той лапна културата, Начо културата лапна бъдицата и този художник идва в Пловдив, а всъщност е един шофьор на камион. И скулптора го води го при Киров, там събират още по-известни художници, защото е било велика тайна, не трябвало да се знае западния свят, че той гостува в Пловдив. Цяла седмица едат и пият и когато се качват на влака да се връщат в София, не знаеш какво им казал нашия приятел. Каза май и другата седмица ще ви доведе и Леонардо да Винчи. Това е една малка закачка, но трябва добре да кажа, че колкото и да си известен, винаги можеш да станеш герой на такива случаи.
Сега, разбира се, тези неща не са описани, може би след 10-ти, тъй като аз тази история знам, дали ние знам от самия Начо, че наистина един се прави на Ринато Гутуза и Начо вече се вълнува, че му дошъл на гости великия Ринато Гутуза и след като се разкрило, че това е постановка, има етап на Начо, му излязал прякора Реначо. Това си спомням. Ало! Добро утро! Добро утро! Абе, не знам за Иван Славков, клюка ли е? Че там журналистки, да, или там кандидатки за екран. Първо на дивана, после на екрана. Добре. Сега, пак, доколкото имам представа от Иван Славков, той беше човек с някакво самочувствие и ако е злоупотребявал, да кажем, с властта си, не е било по този грубиянски начин. Проблемът в тези ситуации, че инициативата идва от колежките, да кандидат колежките. Това е проблема. Не вярвам Иван Славков да е викал, айде моето момиче, те сами му ходиха. Освен това, в тези времена в телевизията имаше безкрайно много красиви жени, особено в така наречената програмна дирекция, бяха избирани и по градна обиколка, си спомням, и беше впечатляваща картина. Гледаш 20 момичета на опашката за кафе, всичките с така добре оформени отпред. И така, и като стана дума за предлагане от женска страна, ето и аз да разкажа нещо от първа ръка. Аз съм студент и ми възлагат от Комсомолска искра да направя серия интервюта с известни хора на изкуството и отивам да правя интервю с Георги Георгиев Гец. И той ме покани в гримьорната му. И аз го питам, какви са вашите творски планове, дрън-дрън. И се отваря вратата и влиза една хубава девойка, и вика, ах, другарю Гец, от кога искам да се срещна с вас? А чик-а-чик го сваля пред мене. И той вика, моето момиче, как те пуснаха на пропуска? И тя вика, ми, ха-ха-ха-ха. И той вика, марш. И я изгони. И след това ми вика, не мога да се отърва от жени. Той беше точно на 50 години. Тогава звезда. Така че една категория светски личности просто не са си мръдали пръста, те сами са се предлагали. Така си мисля на база на няколко наблюдения. Та така, с Парцалев тогава правих интервю, той ме покани вкъщи, ме аз се оплаших. И с доста с Доротея Тончева. Другата голяма клюка беше жената на Стефан Данаилов, която никой не беше виждал. Тя беше бивша манекенка, Мария, Бог да е прост и не е. И сега, нали, мъж номер едно на България. И всички бе, коя е жена му, коя е жена му. Аз имах познати в София актьорите, вика би, така и така описаха я, нали? И аз за да прави, след като той ме покани, той вкъщи, тя беше там, запознах се с нея, тая видях, прочутата жена, много симпатична беше. Ало! Ало! Да! Добро утро, Евгений! Добро утро! Аз искам да поделя нещо друго с тебе, не по темата, извинявам се много. Вчера бях в София и минавах точно, както вие съобщавате по медиите, триъгълника на властта. Там имаше протест.
вчера сутринта. Да. За първи път видях с очите си всъщност колко бяха хората, които бяха на протеста, съвсем спокоен протест се провеждаше. Полицията колко ги е, как да кажа, ги е заградил все едно, че охраняват някакви престъпници. За първи път виждам подобен протест в България. Полицията толкова да ги... Един вид... човек да ги е страх да отиде да присъства на този протест. Толкова полиция от всички страни, и за да влезеш на този протест, ти искат лична карта. Трябва да знаят кой си ти, за да отидеш и да кажеш, че не си доволен от подобна власт. Аз не съм бил на този протест, просто минавам случайност и усетих страх от хората. И така, това е, което мога да кажа. Който казва, че протести са платени, това също не е вярно. И имам чувство, че тези протести са преди няколко години, същите тези протести, които се случваха преди няколко години в една друга власт. И не мога лично да повярвам, че това се случва в днешната власт ГЕРБ. Добре. Изкушавам се да продължа, но това ще направим в 1:30, иначе това, което каза нашия зрител, е още едно доказателство, че може би тези хора, които организират, както и в Пловдив на 6-ти, тези масови обиски, всъщност действията им са, както се казва, контрапродуктивни. Така, връщаме се към клюките. Сега. Знаете, че има поне два, има един заговор срещу Тодор Живков, един опит за атентат на някакъв, не съвсем вред. За опита за атентат никой, аз не чух. Научих след 10 ноември. Иначе за опита за преврат, ли да го наречем, на Горуния, с един приятел, Бог да го прости, той имаше старо радио голямо, слушаме черни радиостанции, когато техните ги няма, че те ни даваха да слушаме, пък моето радио беше малко и не хващаше, и сме от тях и слушаме и съобщават. Опит за преврат в България, партизанския командир Горуния, така се самоубил или какво беше там, кой се беше самоубил, кой беше арестуван, и ние сме още ученици, гимназия, и се отнасяме така с недоверие към черните радиостанции, защото са научили, че там работят национални предатели. И си викаме, то бива палажи, ма чак пък опит за преврат. И прибирам се вкъщи, баща ми го няма, закъснява. Мамо, къде е тати, не знам. Няма GSM, идва късно баща ми. Майка ми вика, какво стана, бе? Що закъсняваш? Викаха натам да ни съобщават, значи имало е вътрешна така информационна, събират се хората и им казват лично, нали? Место да излиза в медиите, и се оказа, че е истина. И след няколко дена излезе, мислено, толкова малко съобщение, все пак нещо излезе, след като цяла България вече знаеше, че има някаква опозиция, Тодор Живков. Ало? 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 Да. Добър ден. Желаете да ви допълня малко за Иван Славков? Да. Аз го помня преди повече от 60 години, господин Тодоров. Това беше на 60 години началото, аз живеех в София тогава.
и гледахме, бяхме се запалили да гледаме в Ватия Пол, така наричат водна топка. И имаше матч Академик София, Левски София и тогава видях за първ път живота си, видях Иван Славков като ватерполист в Левски. Той, знаете, че е върблеска, много стартен почитател на Левски. И когато и много добър ватерполист беше между другото, и когато излезе извън водата, беше направо Аполон. Рядко красив човек, става дума за тяло, дали е взимала боли, да трупа мускулна маса, не знам, но беше много просто изваян. Висок, много здрав, с страхотни мускули, трябва просто да го видите, после вече той се изроди и така нататък, но това беше човек с страхотна физическа сила. Това го запомних още тогава. Така, това се дяло за него така младежки живот, да ви кажа, спортен живот. На, да ви кажа и за неговото падение, което е много лошо. Помня една пресконференция даваха, когато и беше войната в Югославия. И трябваше тук да Иван Костов да разреши кацането на американски самолети. Нямали такива писти. И Иван Славков тогава беше полупиян, събрал пак около него еднакво хората пиеници и такива. Помня Захари Захарев, каза хиличкато Гювендия, когато Иван Славков каза, няма, нарече американският посланник Джеймс Пърдю, го нарече Джеймс Пърдю. Джеймс Пърдю, дой вика да ни пръдни, у нея са хиля като мости там, около него. И след това вика, няма къде да кацат американските самолети, да дойдат ми кацат на железото и си показвам достоинството. На самолетоносаците да ми кацат и пак показват достоинството и у нея са хиля, ха-ха-ха-ха-ха, това унижи Иван Славков. След месец Ми-5 му прати един много опитен човек и направиха Иван Славков за смях и кашмер, изритаха го от Международния олимпийски комитет и подред него изритаха и неговия човек. Маркиз Хуан Антонио де Самаранч, който беше председател на Международния олимпийски комитет. Това беше неговото падение, когато се опита да се подиграва на големите. Добре. Добре, вчера говорихме за неговата деградация, при положение, че може би имало друг път. Аз мисля, че него не го пуснаха в Америка, не му дадаха виза и той се озлоби и започна подобна серия, която заедно с алкохола дава ето до какви резултати. Но сега сетих нещо друго, секунда само. Как се информирахме за промените в висшите етажи на властта? Никой не казваше, махаме Митко Григоров или Велчев или кой, поради какви си причини. Трябваше да четем между редовете. Единият вариант беше поради пенсиониране. Нормално. Еди, кой си... Сега някой път по-рано ги пенсионираха, изказани му бяха благодарности и така нататък. Другият вариант беше поради преминаване на друга работа. Той беше един такъв среден вариант. Разбира се, когато си Иван Славков и отиваш в Олимпийския комитет и преминаваш на друга работа, нещо не е в ред, разбира се. Най-лошия член, или как да кажем, беше, или обяснение, беше по целесообразност. Днес ЦК се събра или Политбюро и освободиха другаря Борис Велчев поради целесообразност. Това беше на кучетата си хвърлим. Нищо ни пише повече, но ние разбираме. Ало! Ало? Да. Добър ден. Добър ден. Всъщност искам нещо да споделя. Дали е било клюка или е било истина, ако вие знаете да ми кажете. Значи не знае коя година Любомир Кавърчиев, в чест на 50 годишни от рождението си, в Павел Баня, в вилата си, и са присъствали Гец, Невена Коконо и така нататък. И идва Владко, пино, и си позволява, че с цигарата изгаря
гърба, тя е била с гол гръб, изгаря по гърба Милена Коканова. Става Гет и му забива един хубав токат и се разтурва вече цялото жури на тази жампаре и тръгват да се прибират на път за София, някъде към Калофер, до Бълнирка в Чиев почива. И прибирайки се в София на другия ден, Гет го изпращат в Хасковския драматичен театър. Живков веднага взима отношение и го командирал нататък. Значи ръководството на Народния театър отива в Живков и казва, че ние имаме застъпена програма, той ни е необходим. Ако толкова е необходим на Народния театър, цялият театър да заминава веднага в Хасково и така е приключило всичко. Добре, не съм я чувал тази история. Не съм я чувал, но... Има няколко варианта, не знам всичките ли са верни, подобни за пияния Владко Живков. Единият е пловдивски, когато в Бирхале Каменица влиза пияния Владко, прави някакви изпълнения и тогава известният тогава пловдивчанин, притежател на Булгар Алпин, Гешо Грудяка, му забива два шамара и какви са там последствията. Така че може да е вярно, но аз... Или не съм чул, или съм забравил тази клюка. Ало! Ало! Да. Добър ден, господин Тодоров. Добър ден. Освен за Горилен, не знаете ли за генерал Анев? Те бяха заедно в една завера. Заедно, да. Добре. Да, и генерал Анев беше... Между другото, беше пусната някаква минимална информация, не знам дали в това съобщение или, както се казва, по партийни организации, че те били маоисти, искали да реорганизират БКП като китайска партия. Може би те са били маоисти до такава степен, че са настоявали за някаква принципност. Между другото, в партията ставаха, постоянно имаше процеси, които особено, айде сега Политбюро се знаеха, нали? Беше ясно, че втория човек в иерархията или това място е много провитриво и обикновено често се случваше нещо. Да си спомним, освен за Борис Велчев, да си спомним за Петър Младенов, обяснява ли ти някой какво Стоян Михайлов, кои други, Огнян Дойнов, напускаха какво се случва, но обикновено някои си оставаха постоянно присъствие, за които се говориха, че са някакво консервативно здраво ядро. Говорим за Пенчо Кобадински, за този кой беше Милко Калев Балев и така. Но нямаше много клюки за интимния живот на, така да се каже, на високите етажи, или ставаше много тайно, или просто ние в провинцията. Аз си спомням, една моя колежка от университета, Хубавица, се залюби с един човек, така, член на ЦК, на средно ниво, там стана професор, и той я води на някакъв си коктейл по случай националния празник, примерно на Унгария. И там присъства и секретар на ЦК. И вика, и като си тръгваме, секретаря на ЦК ма хвана под мишничка и вика, айди моето момиче да ти вода на едно място. А тя, 20 годишна, невинна така, и вика, аз като се дръпнах и очаквах, че моя кавалер и приятел, който ме е довел, ще ме спаси, така да се каже, обаче той вика, чекаш, що се дърпаш? Той ме караше да ме хвърляше в обятията на по-висшия, да не би онзи да се разсърди. Е, това в същото време ни учиха, че трябва да си гледаме семействата, нали, и така нататък.
Здравейте! Една от жертвите тук на първенешкия заговор беше и Тодор Звездов. Да. На Тодор Звездов, ало? Да, да. На Тодор Звездов целият Пловдив, специално строй района, това е строй район, му построи е тази триетажна сграда на тримата. Това му е подарък от Пловдив на Тодор Звездов специално и на другите два мощи. Тодор Звездов, той беше, деца казал, от предишната власт и затова е бил под подозрение. Между другото, как се разпространяваха също клюки? Светски новини. Сега Тодор Звездов беше изпратен в Смолян ли беше откомандирован нещо такова и обаче вечер говори тук с дъщеря си, с семейството. И тогава телефоните ни бяха автоматични, ами се викаш телефонистката и тя те свързва. И имахме една позната телефонистка, която с къфа къл подслушваше разговори на известни личности и си ги разказваше. И разказваше на Звездов какво си говорил с дъщеря си, примерно. Клюки. Имахме една друга позната, говоря за моите детски години, която беше счетоводител в операта. И като се събират там майки, бащи, и тя сега, кой на кого била любовница, па кой изневерявал на еди, какво се сега, майка ми, баща ми, чак толкова не се вълнуваха от тези клюки, но се разказваха, поемаха се и си вървяха. Без да има медии. Ало! Ало, добър ден! Добър ден! Пропуснете още един звяр на она изрудско време. Член на КГБ и полковник ли беше генерал и те наречене Цуфело. Също имаше голямо влияние, само че беше оттам, от Съветския съюз. И не беше така директно уж, че команда, но неговата дума се слушаше даже от Тодор Живков. Това знам, почуване. Така, сетих се аз между другото сутринта за Чочело, но сега, благодаря, че ме подсети, носиха се легенди. Една от легендите е как влезал Станкове в Столипино, което е малко фалшива новина, но са ми разказвали, че той, когато е в Стара Загора, там командир на армия или след това, влиза в конфликт с първия секретар на партията. И ще пристига Тодор Живков с самолет. И застанали Чочело, първия секретар, втория секретар, кмета и така нататък. Слиза Тодор Живков и сега първия секретар и Чочело очакват с кого ще се здрави са първи. Което означава, че Тодор Живков знае за този конфликт и ще раздаде справедливост. Слиза Тодор Живков и вика: о, Чочело, какво правиш бе? Значи Чочело е победил. И Чочело тръгва към другаря Живков и с едната си ръка отзад прави неприличен жест със средния пръст към първия секретар, искайки да каже, за да ни каже някоя дума. В смисъл, победих и ти го зачуках или не знам си какво. Е, такива легенди се носиха, както и също популярни слухове бяха за съветски шпиони, резиденти и така нататък, за които никъде нищо не пишеше, разбира се. Ало! Здравейте, господин Тодоров. Здрасти. Относно Чочело, ми спомнете си за събитията в Столипино, когато беше поругана някаква негова родила. Аз това го казах, но много съм чел по тази тема, чувал съм и хора компетентни твърдят, че това е фалшива новина, тъй като когато са влезли там танкови или БТР-и в Столипино, Чочело вече е бил пенсионер. Здравейте! Ало! Да! Господин Тодоров, да не объркам нещо... Днес е 11-ти. Ви спомнахте нещо за кулите близнаци? В един и половина ще спомина. Сега говорим за клюки.
Така, но ставайки дума за близнаците, стигаме също до жестокия информационен дефицит, когато имаше природни бедствия. Земетресението в Свищов беше след ден, два, три, съобщено на четвърта страница ли е с толковка, така с черни букви. Също неотдавна спорихме с колко е било забавено съобщението на 1 май 66-та година, там за скъсването на хвостокранилището, където загинаха доста хора. И за което съм ви казвал, че аз бях на 10 километра от место престъплението или събитието на събор Първомайски в Бяла Слатина ли беше, по Пица ли беше. Всички знаеха, без да има един ред някъде. Минути след това, това е силата на информацията ухо на ухо. Така, какви други? Изобщо, тогава основно напътствие на медиите беше да не се всява страх. Така че всички природни бедствия бяха така позамазвани и да не се оплаши населението. Разказвал съм ви, когато имаше едно земетресение в Велинград, коя година беше, 75-6 да е било, имаше паднали два комина ли бяха, и напукани стени, и тук от Пловдив пратихме екип в Велинград, върна се екипа, донесъл малко пукнатини, снимани комини, и материала го спряха, да не се създава паника в населението, така че България и не разбра, че в Велинград има земетресение, последен зрител. Опитайте пак. Иначе с вас ще се видим в 1:30, да видим какво друго се е случило. След броени минути кметът поднася цветя на плочата на Никола Алваджиев. Новините ще имаме сигурно някакъв материал. Никой ни звъни, всички клюки си казахме или сме ги забравили, или вече, разбира се, не са интересни. Така че довиждане.